Създавахме поръчка на база на потребности. Следващата стъпка е с помощта на така речем системата главен диспетчер да разпланираме тази поръчка. И да формираме потребности по нея, за материали, примерно. В подсистема производство има така диспетчиране на поръчките, функция. Тази поръчка номер 7, която създадахме днес, седи с състояние. Първата колона е състоянието, статусът. Следващата стъпка, която трябва да се направи, е да се създадат етапи за производство. Така, дефинираните в ресурсната спецификация етапи. Дава клик върху самата икона и стартира, отваря процеса за създаване на етапи за производство. Като можем да подбираме етапи, т.е. действията, които да се изпълнят в процеса. Резервиране на материали в цеховия склад, ако не са налични замяна с аналози, ако такива са стандартно дефинирани в системата, за полуфабрикати, ако има полуфабрикати, се отчитат в процеса, да не се произвеждат, ако са налични като свободни остатъци в склада. Дали на този етап да изчислява и производството, т.е. производствения план като процес, и дали при изчислението на производствения план да използва този задел от капацитет, който си спомняте, че в нашия работен център работници бяхме заделили капацитет задел от 25%. И последната опция е, след като премине цялостно процеса, дали направо да пусне поръчката за изпълнение, тъй като тя е в момента със статус създадена, но не са изпълнени необходимите действия, за да премине в статус за изпълнение. Постъпково ще го изпълним процеса, ще генерираме само етапите с резервиране на материалите в склада. Процесът приключи. В свързани документи можем да видим създадените по производствената поръчка етапи, производствени етапи, влизайки във всеки един от тези производствени етапи. Това е документът, който е планиран за изпълнение, по който документ се отчита и съответно изпълнението. Този етап е за изпълнение на полугащ Ризон 5841 на Авиело с размер 44, размер, т.е. производствена партида 80 броя, необходими материали за доставка със съответните количествени единици и в колоната на достъпно са наличните в цеховия склад материали, които могат да бъдат директно използвани, вложени в производството. Абсолютно по същия начин и за останалите изделия. Какво ще бъде произведено, в какво количество, трудовите ресурси, които ще бъдат използвани и работата на работниците, като време, какво е необходимо, за да се изпълни. Така, по отношение на тази поръчка, очевидно е, че имаме необезпечени материали, не всички материали са налични в склада, т.е. това ни дава
етапите в производството, в които е необходимост да се обезпечат материали. Следващите стъпки от процеса са на планиране на производствената поръчка, като имаме различни варианти за планиране. Да използваме резервирания капацитет на работните центрове, при недостиг на ресурс да отчитаме, че работим в операции 24/7 или да отчитаме, че евентуално, че всичките материали са налични, т.е. да използваме MRP1 алгоритъм само по производствен капацитет. И да игнорираме другите поръчки, евентуално, ако искаме тази поръчка да приоритизираме. Така, стартираме процеса на изпълнение, изпълнение на планирането. Така. Производствената поръчка каза, че не може да се изпълни в указания от нас срок по няколко причини. Първо, най-ранна дата на започване, независимо, че сме стартирали от 1.11, това се съобразява с заложените схеми за обезпечение на материали в номенклатурните позиции и недостига на тези материали. Тоест не са налични всички материали на склад, нито в цехове, нито в основен склад на компанията. Затова с обвързано с срока на доставка на материали, най-ранната дата, на която може да започне производството е 11.11 и може да завърши на 6 декември. При така дефинирания капацитет с съответните срокове за изпълнение. Така. Няма свързани етапи, за това не ни показва overview чарта, но може да ни каже натоварването и недостига на материали, изисквани материали. Приели сме, че ще работим по този план. Ако е необходимо, можем ръчно да внесем изменения в съответните дати за изпълнение и тези изменения ръчно да модифицираме графика там, където е необходимо. Следващата стъпка, след като сме планирали изпълнението, поръчката по принцип е готова за предаване в производството, но следващата стъпка е да започнем процеса по обезпечаването и на материали в производството. С вече немалко познатия ни Wizard стартираме, за да оформим поръчки за предаване на материали в производството. Оценява по кои стратегии, т.е. по кои схеми за обезпечаване има потребности дефинирани в системата. Показва ни по кои производствени етапи, какви са потребностите, необезпечените потребности. Така, има една необезпечена потребност от друг тестови пример. Няма да я вкараме за поръчка. Преминаваме на следващата стъпка. Оформя ни окрупнени потребности по съответните по производствени етапи. Потвърждаваме
изпълнението, тези за изпълнение. И отваряйки производствената поръчка, виждаме с текущото състояние. Тези, които са налични, тъй като автоматично ни определи, че те трябва да се изтеглят от склад материали, тези, които са налични и да отидат в цеховия склад на линия 1, тези, които са налични в склад материали, ни определи, че могат да бъдат изтеглени незабавно. Тези, които не са налични, са състояние за доставка. Съответно в подсистемата за управление на доставките може да се създаде поръчки към доставчици за обезпечаване на тези потребности от материали. Поръчките към доставчици ги създаваме по потребности, т.е. не е ръчно системата. Определяме, че са ни необходими да анализира потребностите към склад материали и метод за обезпечаване чрез покупка. Преминаваме на следващата стъпка от Wizard. Показва ни наличните, т.е. схемите за обезпечаване, по които има потребности за обезпечаване. Покупка от доставчик със срок 5 дена. И ни показва формираните потребности, които следва да се обезпечат по този начин. Сега, тук ни показва тези, които са налични, свободни наличности в склада. Това е потребността, а това е количеството за ордер. За поръчка. Определя ни фирмата, от която да се доставят. Определенето на фирмата, от която да се доставят, е на базата на статистика от последните 5 покупки. Но ние можем да подбереме и по друга схема, по регистрирани цени. Това са всичките доставчици, филтър по регистрирани цени или по извършени доставки. Показвани по последната доставка кога е била и какъв е общия брой на доставки. Може и по комбинация от двете. Така. Подбираме. Astra 120 отдолу виждаме, че този цвят, тоталната потребност за поръчка е 290 000 метра, но сме дефинирали мерна единица за доставка стек 80 000 метра, т.е. потребността ще бъде закръглена до 320 000 метра. Ордер 320 000 метра, т.е. 4 стека има и автоматично ги генерира към 4 доставчика, като за Smart Terra не е дефиниран по принцип доставчик. Връщам се назад да анализираме тези, които не им е дефиниран доставчик. По Smart Terra. Да, ще избереме ръчно някой доставчик, създавайки поръчките. Автоматично се генерират поръчки за всичките доставчици
Този е без произволен. За целите на примера ще избера така. По договор за преработка. Да, approved. Регистрираме. И тези поръчки към доставчици са регистрирани. Преглеждаме ги и ги регистрираме. Съответно, могат да се изпринтат печатни форми. Но в конкретния случай печатните форми използвали сме база на конфигурация на наш клиент. Печатните форми ще излезат с негово лого. Така. Свободно, включително могат да се настрои процес, който тези форми автоматично да се изпратят по мейл до доставчика. Създадохме поръчки към доставчици. В момента, в който започне прихода, ето те са готови за постъпление. Те са готови за постъпление и статуса им е за постъпление количество и за фактуриране количество, което е останало за фактуриране. Отваряме поръчката да проверим единствено само типът на склада. Типът на склада е по ордерен склад, т.е. разделно приемане на стоките. В склада отговорните лица приемат количествено и снабдяване или счетоводен отдел вежда на по-късен етап фактурата за доставка. След като те са готови за доставка и след като склада, който сме избрали е ордерен, в складове има работни места, които са за приемане на стоки, за експедиция на стоки. Отваряме работното място за приемане на стоки. В горния край виждаме всичките поръчки, които са готови за приемане. Създаваме по дадените поръчки приходен ордер на стоки. В приходния ордер на стоки ни се отразява, трябва да отразиме количеството, като по подразбиране това количество не е попълнено, но имаме възможност да го попълним по очаквана дата на доставка. Очаквана дата на доставка е 8 ноември. Така. Попълнили си количеството. Тук е момента да спомена, че тези операции могат да бъдат, казах го в средата на видеото, някакъв в началото, може би, че тези операции могат да бъдат изпълнявани с handheld устройство, с баркод скенери, директно в склада и автоматично се отразяват системата в онлайн режим. Така, променяме статуса на прието и регистрираме съответния документ. Тоест по тази поръчка, отворим, можем да видим тази поръчка, свързаните документи, отваряйки ордера, можем да проверим статус на изпълнение. Получено, останало за фактуриране. Останалото за фактуриране на базата на полученото има работно място, с което се проследяват документите, които е необходимо да се създадат на база на вече регистрираните събития. И създаването на фактури на база на приход в стока. На стока в склада избираме този вариант на отразяване. Попълване на фактурата по получени, по
стойността на количество получени стоки. Въвеждаме номера на фактурата. Въвеждаме тук един задължителен коментар според българското законодателство по закона за ДДС. Това е коментар, който влиза в дневника по ДДС. Автоматично ни се попълниха количества, стойности и проверяваме стойността дали отговаря на стойността на фактурата и регистрираме. В процес, в който фактурата се регистрира не от финансово-счетоводен отдел, финансово-счетоводен отдел има възможност да чекне, че е направил съответната проверка, документа е регистриран в системата и е коректен. И съответно, ако се направи на много изменения от различни модели, този чек ще падне и по този начин финансите минават в ролята на контролингова функция. По същия начин действието ще го изпълним и с другите останали за постъпление поръчки към доставчик. Попълваме количеството към датата на доставка. Променяме статуса на приет. Следователно, в работното място за фактури би трябвало да са ни се появили трите нови документа за създаване на попълване на фактури в системата. С това си действие изпълнихме доставката на необходимите за обезпечаване материали. С справки в системата можем да проследим наличността и потребността от тези стоки, складови наличности от, да кажем, от 1 11 1 декември в този склад и начално салдо получено, т.е. това, което си доставихме, изразходвано този склад към момента няма. Друга справка, с която можем да видим остатъци и достъпност на стоките, включително и с потребност по кой документ. Тук не е настроена тази потребност. Няма да можем да
По-интересното е, че тези справки са живи и всяко едно число, което кликнем върху него, може да бъде разшифровано по документ, който е регистрирал и по други параметри. Тоест по документ Shipment Order, да. Който генерира тази потребност. Виждаме кои са формираните потребности. След като сме извършили доставката на материали в основния склад, остава да осъществим процеса и по прехвърлянето на тези материали в цеховите складове. Обезпечените материали от основния склад следва да ги преместим към цеховите складове с работното място за изпращане, експедиция от склад. Виждаме, че тук има една поръчка за материали в производството от 1 ноември. В тази поръчка вече има обезпечени материали. Тук умишлено оставихме за 52 номер, мисля, че не са им попълнени материали за обезпечаване, за да остане все пак нещо, което не е обезпечено, което не ни го хвана системата за обезпечаване, тъй като за тези позиции не сме настроили схеми. Просто за да се отличават. Така, създаваме ордер, разходен ордер на стоки в склада, действието се изпълнява. И така, попълваме стоките, които ще се изпълнят, като тук ни предлага да ги изпишем в съответните опаковъчни мерни единици. Това действие също може да се изпълни с помощта на handheld устройства с баркод скенери. Създаваме статуса му е Created, има детайлен контрол, който може да се проверят нещата, нали, постъпко да се дадат различни роли на потребителите за промяна с проверка и промяна на съответните статуси. Така. Следващото нещо е Completed. Това е момента, в който се изписват от склада. Така, на базата на този ордер ние създадохме изписване от склада. Следващата стъпка е, те в момента на изписването от склада се намират като стоки на път. Следващата стъпка е тези стоки да се заприходят в цеховия склад. За целта отново системата има помощно работно място за създаване на документи на базата на действия и регистрирани събития. Отваряме работното място и подбираме поръчките. Това са всичките документи, които очакват действия и създаването на документи за изпълнение за движение на стоково-материални ценности. Отваряме нашата поръчка, т.е. маркираме нашата поръчка, по която има изписано. Да, статусът е, че е експедирано, но статусът не е, че е прият стоките обратно. И регистрираме приемането на тези стоки, т.е. създава се документ, с който стоките се приемат от стоки на път в цеховия склад. И това е по съответната поръчка. Регистрираме документа с структурата на подчинение. Забележиме вече, че по
по тази поръчка има два документа. С един е изписан от склада за материали, с другия документ се запреходава в цеховия склад. Детайлен контрол на движението на материалните потоци се осъществява по този начин. С което считаме, че за голяма част от позициите, освен за изделието 52 номер, сме обезпечили готовност за неговото производство. И вече можем да пуснем поръчката за производство и за изпълнение.